И така отиваме на протест срещу назначаването на господин Сарафов за главен прокурор. Може би за повечето хора е ясно, че съдебната система се нуждае от дълбока реформа. Тя не работи така, както би трябвало, и оттам идват проблемите ни в страната ни. Нека да отдадем нашия обществен дълг за промяната на тази прекрасна страна България. Или има народен суверенитет, или властта идва от народа, или има отчет пред народа, или има независима съдебна система, или има мафиотска държава с бъдещо еднолично управление. Аз не искам децата ми, вашите деца, да живеят в такава държава. Протестът приключи. На другата сряда отново ще има такъв. Така че хора, елате и заявете своята позиция. Другата сряда, 15 януари от 18 пред Съдебната палата, София.